Давайте. Здравейте, драги телевизионни зрители, вие сте с предаването на обяд. Добре. Момче, това е твоята камера, бе, къде тръгна се? Ами, в момента да ви вече нещо не се чува, бе. Здравейте, драги телевизионни зрители, вие сте с предаването на обяд и рубриката... Перцака се пак, нищо. Добре, от третия път. Ама трябва да затворя вратата, така нищо не става. Ти сега стой, къде отиваш? Да затворя вратата, да. Добре, почваме. Здравейте, драги телевизионни зрители. Телефон не изключи ли си? Аз забравя да ти кажа. Много е слабо звука. Добре. Чува ли се? Еми, по принцип трябва да се изключи. Здравейте, драги телевизионни зрители, вие сте с предаването на обяд и в рубриката за по-фол Чака Рака. И първият ни гост е младата изпълнителка на Sunny Music, Летисия. Здравей, Летисия, благодаря, че прие поканата да гостуваш нашето предаване. За мен е удоволствие да бъда тук. От кога се занимава с музика? Много отдавна, може би 15 години. Като детенце започнах някъде, 7-8 годишна бях, когато започнах да пея народни песни. А защо се насочи към по-фолка? Това ми харесва, по-модерното ми харесва. По-модерното звучение ми харесва много. Предимно за това. А от колко време си в Sunny Music? Ми в Sunny Music съм от година. Да, година. И коя е първата песен записана за Sunny Music? Подай ръка. Аз лично много си я харесвам, но не знам дали всички са наясно, че тя ми е първата песен. А кой е автора на текста? Автора на текста е Нина Никол. Жената на Митю Крика. Ами да, да, тя е автора на текста. А песента Мръсница стана голям хит. За което много се радвам. А защо според теб стана много слушана тази песен? Ами защото младежите това харесват. Това им харесва на младежите. А коя е визията, интригата, която продава в по-фолка? Визията, която продава, смятам, че да бъдеш себе си, тази визия. И по-провокативната, но провокативната не е вече толкова като че ли актуална. Вече по-скоро да бъдеш себе си, по-стилната визия. А ти защо от фолклора се насочи към по-фолка? По-фолка е много хубава музика. Тя е страхотна музика за мене. Много е различна, много вече не е както беше преди. Има различни неща се правят, по-хубави неща се правят, по-качествени неща се правят и затова. А много твои колежки поръчват на Кости да им направи песен. А ти би ли си изкушила да ти направи песен Кости? О, със удоволствие бих се изкушила. Никога не бих отказала, но това, разбира се, коства средства. Да, май около 10 000 евро струва там тарифата. Не знам за тарифи, не знам, но знам, че така трябват средства, определено. А върху какви нови музикални проекти работиш? Върху нови неща, нови песни, нови... Нека да бъде малко загадка за зрителите, които гледат в момента. Какви ценности са важни за Летисия? Чисто човешки ценности. Нормално отношение. Добротата е много важна също за мен. Където в момента, може би, никой не обръща внимание на това. И повечето хора, които ме гледат, може да си кажат, тази за каква доброта говори. Пей за мръсница, пък говори за доброта, да, нали? Две неща, които така малко са... Противоречат, да. Но общо взето, да, точно това... Нормалните човешки неща.